Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Карен Задикян или Карен Задикян, не знам точно как се произнася първото име, задава доста интересен въпрос, свързан с това дали в Макларан и в Рено крият някаква информация за развойната дейност по техните автомобили, която извършват от Карлос Сайнц и от Дани Рикьярдо, които преминават в други отбори през следващата година. Дали в крайна сметка те участват напълно в развитието на автомобилите и имат цялата информация за това, което се случва. В огромна степен може да се каже, че и двамата, специално в отборите на Макларан и на Рено, получават първо доста нови компоненти, които да изследват, да дадат своята оценка за тяхната работа от една страна и по никакъв начин практически не са изолирани от това, което се случва като развитие в техните автомобили в момента. Това е наистина доста интересен феномен, но той е свързан с няколко неща. На първо място отношенията, примерно между Карлос Сайнц и Макларан, са много добри. Карлос Сайнц отиде във Ферари, но по никакъв начин Макларан, според мен, не смята, че те ще бъдат в някаква пряка конкуренция, примерно с Ферари до година. Двата автомобила са с много различна философия на развитие и каквато информация Карлос да занесе в Маранело, тя няма да е от особено значение за тяхното развитие от една страна. Примерно, давам така конкретни детайли, които бяха изследвани в последните няколко състезания. Макларан промениха носа на техния автомобил. В последния брой на списанието подробно сме описали защо и по какъв начин се случи тази промяна, направена преди 30 септември. След това Карлос работи с новото примерно предно крило в Русия, докато първоначално в Тоскана само изпробва носа, но остана на старата конфигурация. И сега беше много интересно, че на Нюрбургкинг именно Карлос получи не само новия нос с новото предно крило, което работеше в Русия, но получи и новите баджбордове, получи цялата нова конфигурация на дефлекторите зад предните колела. В същото време Ландо Норис, неговия съотборник, беше с новия нос, по-тесния нос, с новото предно крило, но беше с старата конфигурация на баджбордовете, защото Макларан искаха да направят пряко сравнение в работата на тези променени компоненти зад предните колела в двата автомобила. Нямаше тренировки в петък заради лошото време и всичко трябваше да се събере като информация в неделя. Получиха много важни данни за работата на всички тези променени елементи, която информация е много важна за 2021 година. Сайнц обаче, чисто пилотски, не беше особено доволен от работата на колата си още в събота. И той обясни, че всички тези нови детайли не са били достатъчно добре настроени поради липсата на време. Но все пак за Макларан беше важно да натрупат информация за тези детайли и нещата се получиха доста успешно. Може би за следващите състезания ще видим резултат от цялата тази работа. А начина по който, примерно, Сайнц усети колата и ефекта от промените в нея, в никакъв случай няма как да му помогна дори по един или по друг начин да увреди интереса, нека така да го кажем, на тима си, настоящия си тим до година. Те са наясно с това, че той знае много добре какви са елементите, но ти да промениш, примерно, баджборда на Ферари до година, при положение, че тя има различна философия самата кола, няма да ти донесе кой знае какъв успех. По същия начин горе-долу стоят нещата и с Рено и с Макларан, защото Дани Рикьярдо в Рено в момента да използва нови елементи в последните състезания, знае горе-долу как се развива колата, но до година, отивайки в Макларан, ще получи един доста различен автомобил, най-малкото защото Макларан ще бъде силно променен заради разликата в задвижващите системи, защото до година Макларан ще е с задвижваща система на Мерцедес и оттам насетне реално доста от цялата конструкция на автомобила ще бъде променена и тази информация, която той има в момента за работата на Рено, тя ще бъде полезна, но
не в толкова голяма степен, че да може да бъде наистина решаващ елемент в двубоя, който вероятно ще продължи между Рено и Макларен през следващия сезон. Като цяло, пилотите в настоящата Формула 1 знаят доста неща за развитието на автомобилите си, но дори тази информация, която те имат, не би могла да се използва веднага в следващия отбор, в който премина. По-скоро един инженер, който бъде трансфериран от един отбор в друг, би могъл да бъде полезен. Пилотите по-скоро имат усещанията, разбирането за начина на работа на един отбор, което е вече съвсем друг тип информация. Примерно един Себастиан Фетел сега може да бъде много полезен за Астън Мартин до година, защото той знае как се взимат решенията в Red Bull, като най-малкото бързина в обслужването на даден тип информация и извличането на конкретен извод от нея, който бързо да бъде приложен в евентуална промяна на колата. Знае как са били нещата в Red Bull, знае как са нещата в Ferrari. Има, как да кажа, енергията и емоцията да накара отбора да работи по-интензивно в една или в друга сфера. Така че тук има значение, нали, един подобен трансфер. При Сайнц и при Даниел не мисля, че нещата са в толкова степен, такава степен значими. И поради тази причина и двамата всъщност в доста голям период от време са въвлечени в развитието на колата в момента. Те реално работят заедно с отборниците си по страшно много нови елементи, които сега се интегрират, за да бъдат в някаква степен използвани и до година, макар че до година, примерно с промяната на пода на автомобилите, нещо за което също пишем в последния брой на списанието ни, силите на притискане ще бъдат намалени най-малко с 10-12%, което е много важна информация предвид факта, че примерно пода създава между 60-65% от притискането на колата. Така че това е за сега, което бихме могли така да коментираме по тази тема, свързано с трансфера на информация през пилотите. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.